Добро утро, българи! Някъде в момента е около 6:30, малко след това. Намирам се в град Давид, Панама и си пия кафето. Както виждате, това е чашката ми с кафе. Барчето се казва Пио. Ще ви информирам за по-нататъчните действия и какви неща се случат с мен, защото нещата никак не са добре. Тази нощ, посред нощ, някъде може би към 2:30-3, някаква жена там, където спя на едни картони, без одеяло, направо е ужас, но поне е много топло, няма проблем. Тук температурите са около 30 градуса и нагоре 40 градуса през нощта, а през деня става невероятно горещо. Така че ще им информирам за по-нататъчните действия, какво ще прави, искам да ми се помогне, защото тази инициатива на улицата, те са една терористична организация, които твърдят, че съм баща на дявола. Те са луди. Бъдете благословени, обичам ви. Да живее България. Илиян Недев, България, всичко добро. Целувки от Панама.